Здравейте! Вие гледате предаването Пъзел. Днес ще имам удоволствието да разговарям с една талантлива актриса. Тя е родена в видинското село Гомотарци. Нейното семейство се премества в Кърджали, когато е 6 годишна. Завършва кукли в Витис през 1985 година и е разпределена в Хасковския театър. Сред престижните отличия е първа награда за актьорско майсторство за постановката «Балкански пътешественик» на Националния фестивал Михаил Лакатник в Ямбол. За същия спектакъл получава първа награда за най-добра актриса на Международния театрален фестивал в Галац, Румъния. Първа награда взима и за постановката «Щастливия принц» на фестивала «Слънчоглед» в Благоевград. Тя е една от 12-те актьори в света, които получават стипендия за Амстердамския университет и се обучават от най-добрия марионетист Албрехт Розер. Тя е сред актьорския състав във филма «Роза Дамасцена», който ще излезе по нашите кина през март. Много ми е приятно да кажа здравей и добре дошла на актрисата Силвия Предова. Благодаря ти, че прие поканата да гостуваш в нашето предаване и дойде в нашето студио заедно със своите прекрасни кукли. Много ти благодаря, Криси, и благодаря за поканата. Кажи ми, коя е най-добрата ти роля в живота и на сцената? Аз си харесвам всички роли. И в живота, и на сцената? И в живота. Нямаш слаба роля нито в живота, нито на сцената? Нямам. Мислила съм си, че са слаби, обаче след като мине време, аз съм се убедила, че всъщност това ми е най-добрата роля, която съм изиграла за от миналата част от живота ми. Така е трябвало да я играя. Всъщност живота не се играе. Приготвили сме ти няколко вълнуващи срещи в днешното предаване. Вървим към първата. Сега ще покажем един голям български актьор, с когото ти си партнираш в филма «Роза Дамасцена». Вашата любовна сцена е кратка и безмълна, но наситена с много заряд. Как те е видял той като актриса и жена? Виж. Това е единствената любовна сцена в филма. И то на хора на... Виждате на какви години. В филма няма любовни сцени и тя не е любовна в класически смисъл, нали, легла, там целувки, мелувки. Напротив, това е една история, която би трябвало да се случи преди 40 години, не се е случила. И когато той остава вдовец, а тя никога не се жени, това момиче, това е по-истински случай. И така случайно се срещат и изживяват един такъв платонически момент. В един хубав, не езовира, кавир. Знаете ли, беше плюс 10 градуса, водата, 10 градуса, но вънка беше, въпреки че е зелено, но това е високо планината. И все пак аз, да речем, съм на години човек, но съм мъж. Тя е жена, по-нежно, по-красиво същество. Как не гъкна, думичка не каза, защото от различни плавове се снима и се наложи 5-6 пъти да влизаме в тази вода, но екипа, понеже беше великолепен, специално за нея имаше палатка, затоплена, с калорифери, с сухи дрехи. И тя в първи момент малко се притесни, защото каза, много симпатично, много красиво, аз много после това съм го разказвал хиляди пъти. Каза, за мен никой не се е грижил така. Това е хубаво в един морфилм, че целият екип работи за актьор. Според мен тя тогава се почувства така призната в хубавия смисъл на момента. Тя, понеже така се плашеше малко, че не е снимала често, нали, няма този опит, но добрата актриса няма нужда от, как се казва, приспособяване.
направо да е готова, хвърли се и го направи прекрасни неща, направи момичето, да е жива и здрава. И понеже Розата Мастая на филмовата къща има проекти и за други филми, и десента и така нататък, за наша радост, тя е в, как се казва, в пасианса. Живота да е жива и здрава, все така красива, добра и ще работи, ще работим и за бъдеще, надявам се. Искам да ви кажа, силата, че вчера гледах грубия вариант на филма, така, не финяшкия, и мога да ви кажа, че тя седи великолепно където трябва, както трябва, и да ви предам на нея, че филма става много хубав. Мен ми се иска да чуя, ако трябваше да говори нещо в тези сцени, какво би казала? Тя е от категорията на актриси, да речем малко Пламена Гетова, Цеца Манева. Тя има такъв диапазон и такова изражение има. Има един много така мек вид, в смисъл интелигентен, мек, нищо агресивно няма в лицето и нищо в жестове, в начина на говорене, начина на поднасяне на каквото и да било според мен текст и без думи, с думи. Въпреки че има много така ведър, добър вид, искам да я видя в Леди Макбет, което е огромно предизвикателство, защото главният злодей в Макбет е Леди Макбет, не е самият Макбет. И понеже това е актьорско предизвикателство, ако си човек с добра природа, добра душа, предизвикателство е да изиграеш, да изиграеш злото, злия гений, каквато е Леди Макбет. И това е пожелавам да го изиграе и да ме покани да го гледам. Желавам и още много сцени, не само любовни, не само с мен, а с всички колеги, които тя харесва и колежки, да ги има, защото моето момиче имаш кино лице и много се радвам, че Тодор е открил в тебе това нещо и в това няма никакво съмнение. И просто киното според мен малко загубило, че не те е намерило до сега, но ти пожелавам от тук нататък да се скъсаш от снимане. О, благодаря. Аз не мислих, че толкова бързо ще се разплача. Много ти благодаря. А това беше голяма изненада. Ако тази сцена между вас беше с думи, какво би му казала? Това беше неговото предизвикателство, предизвикателството на Любо Чатал към теб. Когато човек изпитва любов, не е нужно да казваш каквото и да било. Обаче, когато снимахме филма, аз се чудих как да изразя това мое чувство. И понеже съм в една възраст, която не може да не съм изпитвала любов, която да ме вдъхновява, променя, укриля, все още променя и да търся доброто във всяко едно нещо, защото любовта те кара да търсиш доброто навсякъде около теб. И си мислех как да изразя това чувство? И то е в докосване. И си казах, аз си го измислих си го, т.е. аз да му хвана ръката, да му целуна длънта и след това да я затворя. Т.е. аз да запечатам любовта в тази мъжка длан, в неговата ръка. Това беше моето обяснение в любов. Ако трябва да покажа с думи,
Имам едно, понякога сядам и пиша нещо, като ме развълнува нещо, когато ме искам да изразя някакво чувство, което трябва да го изкарам от мен, сядам и пиша, съответно никъде не го... Остава за теб. Да, остава за мен. Имам си там някакви тефтери мои, по-късно даже като ги разгледам, си викам, о Боже, какви неща съм писала. Но имам едно, не знам дали е стих, дали е хайко, не знам какво е. То е нещо мое, което е... сега ще ти го кажа. Не знам дали обяснение в любов и дали ще прозвучи като обяснение в любов, но дори е по-детски казано, като глухарче съм разчорлено от вятъра. Чакам устните ти, за да полетя на дъха ти. Кажи ми за твоята несбъдната история. Твоята несбъдната любовна история. За да е любовна, тя наистина трябва да бъде несбъдната. Според мен. Защото сбъдне ли се, тя ще приключи. Тази любов ме кара непрекъснато да вадя неща от себе си, да преоткривам себе си, да ровя и в най-забравените кътчета на душата ми, за да изкарвам мои таланти. Дали това е любовта или Бог се проявява чрез любовта в мен, за да ме лекува, това вече не знам. Но съм благодарна и на любовта, и на Бог, че влиза по някакъв начин в мен и вади по-маничко, като перца, и ми ги пуска отгоре. За Любо Чаталов предизвикателството за теб ще бъде да изиграеш Леди Макбет. За теб кое е предизвикателство? За мен е предизвикателство самия живот, защото... защото искам да го изиграя до край, да ми се даде време да го изиграя до край, да остарея, изигравайки го този живот. В какъв жанр е твоя живот? Като пак от жанра на приказките. Никога не съм си представила, че ролята ми в живота ще бъде някаква драматична. Винаги съм, може би това е някакво професионално изкривяване, защото кукленият театър превръща живота ми в приказка всеки ден. Той ме кара да влизам в приказка. Искам, не искам, аз трябва да бъда в тая приказка. Защото детето ме чака. То ме чака с отворени очи, с отворени сетива, с отворено сърчице. То ме чака, за да го нахраня, да нахраня душата му. Да му покажа красивото, грозното, тъжното, веселото. И на какъв е твой живот? Какъв жанър е? Не е тъжен. Не е драматичен. Понякога си мисля, че е драматичен. Или може би от всичко по-малко? Имам, да, от всичко по-малко, което пък е красотата на живота, защото ако всичко е хубаво, няма да е живот. Следваща изненада за тебе. Сега ще те срещнем с един човек, с когото се познавате от 2010 година. Тогава той е студент и идва да играе в Хасковския театър. Първата ви съвместна работа е в Малкия мук на Веселин Бойдев. Казва, че ти много си му помогнала да започне да работи с кукли и да заобича кукления театър. Виж какво още ни довери той за теб. Като човек, който се е занимавал само с драматичен театър, почти само с драматичен театър, аз изобщо не знаех що е то кукла и как това парче
дърво, гума или нещо там трябва да оживее. Силвия ми говореше за поглед, за пластика. Тя постоянно ме лъжи, че съм много талантлив, че куклата ми живее сама, ама не е точно така. Спомням си в малкия мук първото куклено нещо, което правихме. Аз си бях навързал сумати допълнителни конци към куклата, която е марионетка. И беше с твърд водач и ти трябва конче, за да водиш всяка ставичка. И си бях навързал сумати допълнителни конци, за да може тая кукла нещо да прави там, някак си да изглежда по-жива. А Силвия направи жестоко ярък образ с наполовина по-малко. И постоянно ми казваше, защо си го правиш сложно, бе, Петю? Силвия, единственото нещо, което обича повече от куклите и сцената, това са децата, за които играе. И като актриса, тя е личи и през цялото време. Има огромна любов към децата. Силвия е невероятен талант. Нейна колежка от нейния клас, Мера, една прекрасна актриса в момента в Сливенския куклен театър, ми разказваше, казва като студентки с Силвия, репетираме някакво представление, нещо е станало сега. Силвия се е разболяла, или е била влюбена, или не знам, но бе, примерно една седмица я няма на репетиции. Идва на репетиция, не си знае текста. Слага го на полата. А в скоба отварям. За кукления актьор е изключително важно да наблюдава куклата през цялото време. Да следи поглед, пози, за да изглежда жива куклата, за да е жива. Силвия слага текста на полата. Зад паравана вдига ръцете. Започва да играе. И погледа е само надолу в текста. И Мера ми разказва. Казва, гледам това и не мога да повярвам. Погледа е в текста, а куклата горе перфектна. Силвия можеше отдавна да е някъде другаде, нали, мечтата на провинциалния артист София Тванова. Да, обаче Силвия е тук, в Хасково и прави куклен театър за децата на Хасково с цялата си любов. Силвия е много силен характер. Казвам го не в смисъл, че трудно се работи с нея, напротив. С нея се работи лесно, защото знае какво иска. И ако е ядосана, е ядосана. Ако обича, обича. Ако е щастлива, е щастлива. В смисъл, това е много ценното при нея, че няма нищо прикрито. В смисъл, това е човек, който си показва емоциите. Излива ги на мига със страшна сила. Пожелавам ти винаги да си усмихната и позитивна, да не забравяш, че сме с теб и зад гърба ти ще те подкрепяме, докато можем. Силве, много те обичам, много те прегръщам. Искам сега да те предизвикам в едно изречение да смениш 4 различни гласови характерности. О, Петю, и аз те обичам. Много голяма подкрепа са ми. Много ги обичам аз всички млади, които дойдоха и те ме обичат. Ще отговориш ли на предизвикателството му? 4 гласови характеристики? Едно изречение? Едно изречение. Той каза, че би могла да направиш и 16. Да. Ако се налага, мога. Ще използвам текст от Щастливия принц, като примерно принца казва на малкото лястовиче: студено ли ти е, малко лястовиче? Не се страхувай за мене, принце, когато съм с теб, не ми е студено. Е, Христина, аз съм един умиращ воден дух. Стига толкова.
Какво са за теб децата? Детската публика? Всичко. Значи, те са... те са моя компас. Ако съм изгубила пътя за дома, те ме връщат. Го показват. Как? Те ми го показват с отношение. Ако, примерно, по време на спектакъл се обади дете, аз винаги се включвам. Аз се включвам и го вкарвам в спектакъла, като му отговарям. Ако той има някакво отношение към действието на самата кукла, веднага го вкарвам по този начин. И така правя с помощта на това дете, аз правя съпричастни, карвам всички. На какво те научиха? На какво продължават да те учат? Учат ме на тези непознати усещания и чувства, които идват с новото време. Защото... Всяко дете, всички деца си идват със своето време. Да. Те са показател какво време предстои, да, какво време идва. Да. Ти не можеш да си представиш колко са различни децата. Но това, което имат и което времето не успява да промени, са неговите сетива. Тоест, или даже и по-скоро мислила съм си, че тези сетива са още по-силно развити. Сетива за какво? За отношение към заобикалящия го свят. Благодарност. За израз на любов, безпрекословна. Детето, ако те обича, ако те харесва... Безусловна. Веднага, безусловна. Веднага ти го показва. Ако не те харесва, не те харесва и ти показва, че не те харесва. И е много трудно да стигнеш до него. След спектакъл, два пъти ми се е случвало. И никога няма да забравя. Как дете се качва на сцената и иска да ми целуне ръцете. Как дете се качва на сцената? Какво правиш ти? Мъничко. Той иска просто да ми целуне ръцете за това, което е гледало. Това ли е най-големия комплимент, който си получавала? Да. От дете? И дете, което иска да ме прегърне. Какво е талантът за теб? Аз специално не се смятам за кой знае колко талантлива. И между другото не съм имала това самочувствие, защото може би ако съм се имала за много, много талантлива, може би нямаше да съм тук, щях да преследвам някакви цели. Но никога не съм имала тази амбиция да се доказвам на, примерно, да сменя града, да отида, примерно, в Пловдив, от Пловдив да ида в София, от София да ида другаде на по-известно место, където могат да ме видят повече хора, да стана телевизионна звезда. Не смятам, че това е нещото, което... Защо тогава избра... Към което съм се стремила. Защо тогава избра тази професия? Каква потребност задоволява тя? Как избра професията си? Ами, не знам. Актьорството? И защо точно кукли? Защото именно заради самочувствието съм избрала кукли. Нямах самочувствие да кандидатствам актьорско майсторство. Като дете играех в пионерския дом. В Кърджали. И моето поколение беше съвсем нормално да участваш в кръжоци. И аз участвах във всички възможни кръжоци в пионерския дом, рисуване, по биология и художествено слово.
играех много, много спортувах, волейбол, баскетбол, само скокове във вода не съм. Но абсолютно денят ми беше плътен. Той беше плътен, защото моите родители ги нямаше, те бяха много заети. Баща ми беше военен, той излизаше в 4 сутринта, майка ми също. И аз просто съм си уплътнявала деня. И като дете играех в този драматичен състав. Там имаше един актьор Николай Чилов, който водеше до 9-ти клас. От 9-ти клас нататък много му благодаря, защото той ми даде така самочувствието, че мога да... Ти си добра в това. Че съм добра в това и мога да продължа. И след това вече в 9-ти клас, когато нямаше възможност вече, не бях пионерче, отидох към дома на транспортните работници в Кърджали. Там беше дошла, току-що в театъра всъщност беше дошла Мария Статулова, Стефан Попов, Уляна Стойчева, една голяма тумба, прекрасни актьори български. И оттам аз се явих на един конкурс, тогава се казваше конкурс на кастинг, към драматичния театър в Кърджали и до приемането ми в Витес аз играех в театъра като сътрудник. Тоест, играех в драматични постановки и... И така, въпреки всъщност, това избра кукли. Сама пред огледалото и така се подготвих сам самичка. После отидох в София, преди да се явя на първи кръг, намерих Мария Статулова в сатиричния театър беше тя и показах и моите материали. Тя каза, браво, моето момиче, само трябва да го казваш за някого, когато много обичаш. Кой беше това? Родителите ми. Коя беше първата ти публика? Бабите на село. Какво им представи? Представях им, правих Лили Иванова. Връзвах една тел за... Зачуквах един пирон за зида. Връзвах тел, взимах един кочан от царвица и правих микрофон. И понеже събирах билетчета от Кърджали до село Гомотарци, Видинско, продаваше им билети ли? Продавах, понеже имитирах на кондукторите в Мездра, на гара Мездра, влака имаше 10 или 15 минути престой. И понеже аз бях самичка и те ме познаваха, тогава можеше едно дете да пътува само от Кърджали до Видин и баба ме посрещаше във Видин. Спътувах сама. И много обичах да гледам те, които продават сладолет и пресни закуски. Бяха на едни такива, тук са си ни завързани и минаваха отдолу и викаха сладолет, пресни закуски! И после като аз ги имитирах. И кондукторите, понеже ме познаваха, идваха и сега, кажи сега как правят те, и аз почвах. И във Видин вече ми даваха билетчетата, розовките. Аз тези билетчета ги ползвах и ги давах ги на бабите. За твоето представление? За моето представление, да. Правих, имитирах. Имитирах, примерно, бабите на село, имитирах, пех, танцувах. Всичко, което обича едно дете, което е на село, да прави. Имало си хубаво, забавно много, детство. Много, прекрасно детство. Невероятно щастливо. Босо с напукани пети, по цял ден на Дунава. Много хубаво детство. Следваща изненада за тебе. Сега ще те срещнем с един твой състудент, с който сте в един клас, в класа на Боню Лунгов и на Димитър Стоянов. Той режисира много от постановките, в които участваш. Виж какво ни разказа за теб. Сепич. Първата наша среща, естествено, беше на сцената на учебния театър на Витис. Там двамата играхме главните роли на пиесата на Гарсия Лорка, Любовта на дом.
Перлин Плин. А моят герой, Дон Перлин Плин, беше влюбен в нейната героиня, красавица Белиса. И интересното беше, че понеже така или иначе на сцената, както беше по тексти, по пиеса, по драматургия, трябваше да имаме любовни сцени. Ние обикновено имахме един такъв ритуал, който преди самото представление, преди всяко едно представление, така заставахме достатъчно опасно близко, за да можем да обменим своите енергии, да може да протече представлението по най-добрия начин. Не знам тя дали се спомня въобще за тези неща. Но аз спомням, тъй като все пак Силва беше една от красивите жени, не само в нашия клас, но и в Питис. Доста мъже бяха така влюбени в нея. Тя е запомнища се, защото се появи на сцената. Общо взето има много силно лично присъствие и всички запомнят нейното присъствие на сцената, независимо каква роля играе, дори да играе по-второстепенна роля. Тя е толкова ярка, че общо взето прави впечатление. Общо взето при мен не е играла такива второстепенни роли и винаги е изнасяла, мога да кажа, представлението, които участва. Тя усеща и с интуицията си нещата вътре в представление. Послана се много на интуицията, което е много важно за един добър актьор. Тези снимки ги няма. Тя е доста интелектно си казва това, което мисли. Доста често това и създава проблеми и в работата, и в живота, тъй като просто така е устроена, тя да си казва нещата така, както мисли, и някога може да прави впечатление на, така, на човек, който действително е доста вликтен или просто създавайки проблеми, но понеже така е нещо, че не си работя с нея, знам, че тя в себе си е доста чувствителна и преживява тези неща и по-късно дори съжалява за някои свои реакции. Ако все пак, както се казва, спре, помисли, пребори до 10, тогава реагира, може би ще бъде по-добре за нея. Тя е доста така влюбчива натура и като се влюби в някой, тя здраво се хваща за него и когато не срещне същото срещния човек, тя по някакъв начин търпи някакви разочарования и това създава така един дискомфорт. Желаваме да бъде все така креативна на сцената и в живота. Аз виждам, че когато тя не се занимава с конкретно сцената, с театър, тя продължава тази креативност в дома си. Тя не създава просто в къщи действително едно така много красиво и уютно място. Ако трябва сега да отправя някакво предизвикателство към нея, искам да я помоля да изпее румънската песен от Балкански пътешественик. Чакай само да си я спомня. Да се сетиш? Да. Добре. А румънски откъде знаеш? Ами аз съм родена на Дунава. Това село, като ти каза, Гоматарци, той е на 15 км от Видин, точно на завоя на река Дунав и там живеят власи. И всъщност аз съм влахкиня. И до 6 годишна ме е гледала моята баба Йоанна. И от нея знаеш румънски? Да, той е влашки. Той е влашки. Всъщност, той е архаичен румънски език. Той е много красив, много цветен.
Понякога даже усещам аромата му. Когато играхме в Сибил, балкански пътешественик, защото и в Арат, и въобще в Сибил 5 години ни каниха, защото много така си мисля, защото те ми казваха: Силвия, толкова красиво говориш румънският, все едно ти капе мед от устните. Ще го кажа и на румънски, за да чуеш. Силвия, а тата де фрумос ворбещ лимба румънянска, като тунака скура не реде ступ дин... сега остане, мога да се седи как е, просто защото съм притеснена. Дингура. А ще ни попееш ли? Чака да се сетя сега как беше румънската песен. Мам журате молдеор, хай-хай, ленуца мя, касанут смай скрив скрисор, хай-хай, ленуца мя. Сподели ми най-скъпите спомени, които пазиш със своите родители. Те са детски. Имам два такива много ярки спомена. Значи единият спомен, че винаги баща ми ми носеше огромна елха до тавана жива. За Коледа? За Коледа. Другия ми спомен е, че който по-късно разбрах, че той е карал войниците да пишат писмо от дядо Мраз, който е специално писмо адресирано за мен, защото войнишките пликове, аз като пораснах вече разбрах, че това са войнишки пликове, защото те бяха едни сини такива с един самолет и пише парабион. И какво ти пишеше, дядо Мраз? Че много, да, че много да слушам и такива някакви... Напътствия? Да, напътствия и че е много доволен от мене. Другия ми спомен е, и дори имам аромат от този спомен, бяха колетите от майка ми и баща ми, които ми пращаха лятото, когато бях на село при баба. То е цяло лято, аз стоях там и от Кърджали пристигаха колети, съответно за рождения ми ден, който е на 18 юли. И който рожден ден аз никога не можех да празнувам. Защото не бях на училище, аз бях във ваканция. И тогава мама ми пращаше нова рокля, панделка, 3/4 чорапи, нови обувки. Съответно баба ме обличаше, правеше ми кукуриго и ме водеше да ме снима. Аз си обувах новия кат, 3/4 чорапи ги слагах. Имам и снимки, които са до тука, нали? Да, си ги слагах, догоре ги дърпах. А пък те, нали, трябва да се сложат така, ние обикновено децата, да се видят целите чорапи, че са дълги 3/4 чорапи. И много обичах аромата на колета, защото мама ми пращаше, не знам защо ми пращаше праскови. И винаги аромата на праскови ми напомня за майка ми. И другия ми ярък спомен, който беше толкова... такава голяма изненада беше на мама ми направи изненада, защото аз никога не съм имала торта. Аз имах 2 лева, от които 2 лева, които 2 лева ми даваше баба. Аз си купувах бомбони, такива карамел му или лакта. Черпех децата с това и с останалите пари отивах на кино. В село имаше кино. Моето село. Но мама, когато бях на 45, когато навърших, не знам как така се заговорихме и аз казах, аз никога не съм имала торта за рожден ден. И тя тогава на 45 години беше организирала изненада, торта. Изведнъж аз се прибирам от Дунава с дъщеря ми, с Катерина
и виждам някакво приготовление по тасмата, едни дълги маси, едни хора пристигат, всичките ми роднини, торта с фойерверк, с свещички. За първи път имах тогава торта. И бях на рождения си ден, бяхме всички мама, брат ми, баща ми, детето ми, малкото. И беше прекрасен рожден ден. Да. Следващата е изненада за теб. Сега ти ще се срещнем с една твоя състудентка и приятелка. С нея не сте се виждали от 10 години. Тя е от Добрич. Виж какво ни каза за теб. О, колко я обичам. Тя е моя човек. Аз съм тя и тя съм аз. Тя е от малкото хора, за които мога да кажа човек, че е целуната от Господ. В много отношения Господ ти е дал просто много. Страшно музикална, страшно пластична, такава невероятна излъчваща сексапил жена. Просто много, е много деликатен човек, прям, може да бъде откровена до болка, много емоционална. Невероятно емоционално. И в същото време, не знам, състрадателна. Човек, който е движен от страст, от обич, тя всичко, което прави по себе си, ако не го прави с обич, просто при нея не се получават нещата. И не я виждам друго ампла. Просто защото, не знам, тя е от малкото хора, които може да прекара емоцията през сърцете си. Значи това е даденост, това не се учи. Тя е много ярък човек. При нея трудно се влиза в определени рамки. Понякога това и пречи. Както и това, че често пъти е до болка откровена. Амбициозна не мога да кажа в този смисъл на думата, в който обикновено се разбира, нали, че трябва да гради кариера. Тя е човек воден от желанието да прави много неща. Наистина страхотно емоционален човек. Може би и затова понякога, като че творчески път не е вървял твърде глад. Имаше моменти на спадове, на отчаяние. Просто хората не винаги могат да приемат, как да кажа, в пълна мяра това, че е толкова всеотдайна, това, че примерно има някаква нетърпимост към определени неща. Било то в професията, било то в живота. Мисля, че няколко пъти така е преживявала доста, е била доста наранена от така близки хора, поне доколкото сме разговаряли с нея. Защото когато тя обича, обича безкрай, безрезервно. Тя е готова на всичко. Аз няма да забравя, значи ние бяхме студенти, когато тя всъщност за първи път беше лудовлюбена. За нея почти не съществуваше друго. И на ония времена, не знам как издейства, понеже първият съпруг е от Сърбия, живеехме в някакво такова много особено време от този възродителен процес, как успя да издейства, да и направят документите, за да се омъжи, просто не мога да ви кажа. След това имаше голяма болка разочарование и така. Общо взето имам чувството, че
не знам, в личен план, като че ли мъжите не могат да приемат тая жарска. Тя си живее живота. Като всеки много емоционален човек, като че ли има моменти на такива страшни спадове, когато се затваря в себе си за едно известно време и като че ли само и трябва време за да възкръсне наново. Не знам, много е особено при нея. Тя не е от незабележимите хора. И като че ли имам чувството, че е намерила вече някакво равновесие в живота си. Не знам, това много ме радва, защото го заслужава. Бих и пожелала просто да продължи да е такава всеотдайна, обичаща, много емоционална. Да запази себе си. Юлето. Актьорът обича да е подготвен, нали така? Винаги. Да. А ти за какво се оказа неподготвена в живота? Ами... оказах се неподготвена в личния ми живот. И затова, може би, превърнах личния, работата си в личен живот. И може би тази енергия, която е трябвало да дам в семейството си, аз не я губя. Аз се превръщам в някаква всеотдайност и някаква любов към моята работа. И много се страхувам да не изгубя, да не изглеждам смешна в един момент, в който нали, премина някакви граници в годините, в които нали, аз се променям външно и да не изглеждам грозна на сцената, да кажа децата, тази баба какво иска, тази баба какво прави тук, за какво се прави? И да ги изгубя като... Аз не съм свикнала да не ме харесват децата. И много ако ми се е случвало, много го преживявам това. Да не мога да стигна до едно дете. Да не ми обърне внимание. Аз искам да си поговорим за мъжете в твоя живот. Как след два брака се промени разбирането ти за любовта? Промени ли се? Не, то не се е променило. Просто човек си казва, че това не е неговото нещо. Имайки някаква мечта, защото в един момент в живота си всяка една жена, всяко едно момиче си мечтае да има семейство. За мен всъщност семейството винаги е било на първо место, но никога не ми се е случвало. Тоест, може би очакването ми ме е объркало и не е трябвало да чак толкова да имам големи очаквания. Защото живота е съвсем различен. Той не е това, което е в мечтите ми. Значи човек трябва да мечтае, обаче да краката да са му на... Да стъпи здраво на земята. Да. И винаги, може би защото самата аз съм такава, толкова съм романтична, че чак понякога съм смешна в собствените си очи, дори на тези години, защото искам още да ми се случват такива красиви неща. Искам дори някой да ми предложи на колене. Някой да ми напише любовно писмо. Някой да изживее всичките тези неща, които са в филмите, по книгите. Аз знам, че те няма да се случат, защото всяко едно красиво творение, което е дори стихотворение, книга, филм, то не е родено, защото някой е бил щастлив. Напротив,
всяко едно красиво нещо, създадено на този свят, се ражда в страдание. И затова аз вече от позицията на... Не знам дали... Не съм по материал, още съм глупава в някои свои постъпки. Но пък аз съм човешко същество и защо пък не съм глупава от време на време. Ми казвам си, че това не е моето нещо. Моята мисия е друга, да. Има една приказка за нали, всяко зло за добро, която е дълга, има една такава нали, за царя, който останал жив, защото бил с отрязан пръст. И понеже неговия съветник винаги му казвал, каквото е лошо да се случило, съветника му казвал, няма нищо цареочестити, всяко зло за добро. И накрая то се е досал, понеже му казал, като си отрязал пръста царя, му казал, всяко зло за добро, и той го вкарал в затвора. Вкарал съветника си в затвора и понеже му предстояла война и след като ги хванали едни човекоядци, него никой не искал да го изеде, понеже нямал един пръст. И когато останал само той жив и се върнал в царството си, веднага заповядал на съветника си да го изкарат. Казал, точно така. Точно така, прав съветнико, си прав си бил. Всяко зло за добро. И той каза, видяхте ли, Ваше Величество, ако вие не бяхте ме вкарали в затвора, сега аз щях да бъда изяден. Така че, всичко си е на мястото и всичко хубаво, да, хубаво да е. Човек си казва, всяко зло за добро. И наистина, че всяко нещо първо си има своята цена и че се случва, защото трябва да се случи. Последна изненада за теб. Много скъп до сърцето ти човек. Силвия си е майката на майките. Тя ми е приятел. Най-добрият приятел. Това е Бояна. Моята гордост, примера ми в живота. С нещата, които прави вкъщи, с интериора, който създава от нищо нещо, просто това е сама, това създава абсолютната топлина вкъщи. Примерно поръчвам се от интернет нещо и идва в кашон. И тя от този кашон създава примерно нещо. В което е... Аз даже ме е яд, че не съм взела даже и малко от нейната сръчност, но... Или пък примерно от парцали, които дават жени, които се занимават примерно с дрехи, и тя от тия парцали прави кукли. Кукли, които примерно нямат дубликат и не може да направи дубликат след това на една кукла. И са уникални просто. В интерес на истината никога не е чела текст, не е репетирала вкъщи. Чела е текст, но отгоре, никога не се е вглъбявала. Примерно, Оле, трябва да науча този текст, трябва да се подготвя за тази роля. Тя много пъти ми го е казала, че децата са нейния живец. Тя обожава деца. И децата я обожават. Уила. Тя е успяла за мен, за близките и е успяла, но... има, тя винаги изисква от себе си още повече и още повече и понякога даже и казвам, трябва да си починеш. Това е Бояна. Може би едно от най-големите ми щастия, което се е случило вкъщи, може би когато на сестра ми детето се роди, защото все пак това е първороден внук. Може би тогава и въпреки, нали, че не го е изживяла така, защото сестра ми е в Испания и не го е виждала дори Диего, се казва внука. И моят племенник, може би тогава и е било най-голямото щастие. Не е самотна.
със сигурност не е самотна, тя е щастлива, обичана, но не и пречи, честно казано. Нали, всяка една жена и всеки един мъж има нужда от половинка, но тя не е самотна. Искам да бъда силна като нея, да бъда борбена като нея, да оцелявам като нея. И да оцелявам не примерно, нали, да... за храната вкъщи, просто да оцелявам и всеки един шамар в живота, който получава, тя обръща и другата боза. Ей, по това искам да приличам на нея. Тя ми казва, примерно, че не трябва да се доверявам толкова на хората, колкото се доверявам в момента. Че трябва просто да обмислям и да всяко едно мое мнение, всяко едно мое решение, което взимам в живота, да не бъда толкова прихава, нервна, да паля. И даже се шегувам, защото викам, ти си същата. Но все пак, нали, твоя дъщеря съм. Тя сама се е справила абсолютно с всичко. Примерно, много би било тежко, ако твоето, нали, моето дете не е до мене, както се е случило с сестра ми, нали. И въпреки всичко, тя се е запазила и обичата, няма как да не е, и към внука си. И някак това нещо ме учи, че живота продължава, каквото и да се случи. Аз съм израснала в театъра и ми беше много интересно абсолютно всичко. Даже до ден днешен си спомням, понеже аз повечето в младежкия дом, когато беше кукления театър, спомням си даже още миризмата на съблекалните на театъра, беше ми много хубаво. Даже се сърдих, нали, като тогава съм била малка, че майка ми всеки път играеше лошите. Вещиците, лошата кралица, всеки път, всеки път. Но пък да играеш лошия, трябва да си много добър актьор. По-добрите актьори играят лошите, така е и в живота. Добра е, но играе лошо. Пожелавам ми да ми бъде жива и здрава на първо място, защото ми е нужна. Още не съм научена на много неща. Пожелавам ми няколко още успехи в театъра. Пожелаваме да бъде все така лъчезарна, защото така я обичат хората, така я обичам аз. И от каквото има нужда да й се сбъдне, защото ако аз не мога да го направя, поне живота, съдбата. Ако трябва да кажеш, ако трябва да дадеш един единствен съвет на твоите дъщери за живота, от гледната точка на твоя опит, какъв би бил той? От позицията на моя опит, слагайки я в днешния живот, бих им казала никога да не губят своята стойност. Трябва да знаят каква цена имат. В смисъл да знаят, че те са безценни, че струват много. И никога да не позволяват някой друг да определя цената им. Да ги обестойности. Тоест, да. И че човек не е създаден за да живее по двойки. Защото ако он е отгоре беше решил да живееме по двойки, щяхме се раждаме по двама, примерно. Аз се раждам с мъжа, с който трябва да, с който трябва и си тръгваме и си живееме щастливо, израстваме заедно. Но аз си мисля, че цялата тая магия е направена така, че за да можеш самия ти да се развиеш.
да изпитваш радост, да изпитваш тъга, да изпитваш мъка, да можеш да станеш това, за което си дошъл. Си дошъл на този свят, за което си пратен. Убедена съм, че всеки е роден за определена задача. Аз съм убедена, всеки следващ ден, аз убеждавам, че наистина е така. И никой не е случайно тук. Да, и нито една среща не е случайна. И нищо не е случайно. Да. Последно видео за теб, в което ще видиш какво си за всички тези хора, които ти показахме досега. Силве, ти за мен си най-талантливата куклена актриса, която някога съм виждал. Сисо, ти за мен си една прекрасна актриса и една вдъхновяваща жена. Силве, ти за мен си голямата ми любов, филмът, който направихме. А пък за мен си също така и един вече добър приятел, който надявам се да се виждаме по-често, да работим по-често и да станем още по-добри приятели. Защото Силвия между нас казано, поне за мен, аз съм на години, друго не мога да се пожелая, защото удъртях. Ако бях по-млад, Силвия, нямаше да остава на мира. Силвия, ти за мен си най-искрения, най-топлия, най-обичащия човек, с когото съм се срещал. Мами, ти си моята майка на майките. Много те обичам, много се гордея с тебе. Пожелавам ти да си жива и здрава, защото си ми нужна. И знаеш, че не си показвам чувствата, не си казвам емоциите. Много рядко казвам обичам те, но да знаеш, че много те обичам и държа да го знае целия свят. Ох, на мама душичката. На финала сме на предаването, Силве. Какво си пожелаваш? Пожелавам си здраве. Аз ти пожелавам всичките тези хора, които видяхме днес, да продължават да бъдат около тебе и да те обичат по този начин, по който го правят. Пожелавам си здраве и си пожелавам време и си пожелавам едно единствено нещо. Само едно единствено нещо. Един ден да си събера отново децата. Внучетата, моя прекрасен Диего, който се виждаме на скайп. Но просто отново да бъдем заедно. Така да тичаме някъде покрай брега на... Така си представям. Покрай брега на реката. Покрай Дунава. Пожелавам ти го от цялото си сърце. Много ти благодаря. Аз ти благодаря за това интервю. Много ти благодаря. Искам да ти... понеже... Аз вкъщи никога не стоя така, примерно, да гледам само телевизия. Винаги правя нещо. Винаги на масата ми има нещо, се творя. Това ми е една от последните измишльотини. Една круша. Много ти благодаря, прекрасна. Която е... Пожелавам ти някъде така винаги да ти, на себе си пожелавам да ти напомня за мене. И на тебе ти пожелавам да не ме забравяш. Гледайки тая круша. Благодаря ти. И аз ти благодаря много. Невероятни изненади ми направи. Ще го помня винаги, винаги ще го помня. Много ти благодаря. Това беше всичко от днешния пъзел. Останете с ETV и до следващата ни среща.